Мъжът ми каза, че диванът, който съм харесала, е много скъп. И после каза: Сара, искам да си смена колата. Не знам как в неговата глава тези две неща нямат връзка, но в моята имат. Затова днес продавам BMW-то. Аморе, честито! 2023 година 530D X-Drive. За незнаещите 4x4. Само на 47 500 реални километра. За сега, защото още кара де 286 коня. Сигурна съм, че за някого това е много важно. Аз обаче гледам колата и виждам диван. Всеки с приоритетите си. M-Sport пакет, черна кожа Дакота и комфортни електрически седалки с памет. Паметта е важна. Помнят кой как е седял? Да. А вентилацията? Лятото ви спасява от този прекрасен момент, в който ставате от кожената седалка заедно с нея. Да, ама не. Има електрически шибедар. Head-up дисплей. Вие ще виждате скоростта и навигацията пред себе си. А аз все повече виждам диван. Започвате да разбирате защо лично съм се взела с продажбата, нали? Има бежично зареждане за телефон. Това няма да го превръщам в диван. Това е важно. BMW лазер светлини, асистент за паркиране, отопление на волана и следене на мъртва точка. Мъртвата точка не е нещо умрял. Следи колите, които не виждате в огледалата. Колата е купена и обслужена в МКАР. Гаранция до април 27 и изплатени гражданска, каско и винетка. И с 2 комплекта гуми. Зимни Континентал и летни Michelin Pilot Sport. Номерът е бонус. Няма да ви го показвам, но не е от тези, които кат дават, защото точно той се е паднал. И ако питате, не я продавам, защото има проблем. Продавам я, защото мъжът ми иска друга. Той си апгрейдва колата, а аз хола. И за първи път от много време насам интересите ни съвпадат. Така че, ако търсите такава кола, пишете ми. Ако познавате някой, който търси, пратете му това видео. Не заради мен, заради дивана. И ако стигнете до сделка, кажете го Сара Джанел. Това е кодът за отстъпка. Той мъжа ми още не знае, че имаме код за отстъпка, ама ще разбере. Айде.